хранила? И да, аз сега да атакувам. От Giant и Archery. Един Giant и Archery. А не, то ти трябва да атакуваш всъщност. О, ти иска ли отидат? Ти иска ли отидат? Само отидат за тебе. Да, атакувам. Аз съм пуснал ти да ме атакуваш. И аз почвам да търся опонента. А то... То път размени ли си капаните? Да. О, да бе, аз нали ти донейтна. Тоспа... Виж кой е направил Тос? Стойте, бе! Опа. Нищо. Тук принца по колко пари? Да, бе. Аз знам, че направо си бухнах елексира. Фул елексир имам. 76 000 елексир, Дани. Аз съм пас. И за негото и най-важно. Виж то, фул ми е, макса ми е 2500 само. Ми да, трябва да си апдейтваш едно нещо. Което? Ето и за голд и ето и за елексир. Виж сега колко ресурси взех. Да си сложа ли той и да взема малко голд. Слагам си. Аз направо го махам. Взех 117 000 елексир. Дани, виж, на мен почти всичко ми е чисто. Как го правиш? Къде, бе? Виж. Че му е чистен. Гати. Кой левел си, бе? 11. И къде се Ето пише пред- майка, ти иска да видя. Арстид БГ, а? Напиши май. Митко, си лъгал, защото имаш много малко пари и много малко елексир. Тус вика, че има малко пари. А той да има малко пари. И чуя, бати огъня. Елексира ми е 76 000. Аз буквално съм много ръшнат. Що? Много се ръшнат, браво е, да. Че? Така. 2 дена, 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 А? Което кожа някой се... У дома съм. Бъй, не знаех. Ти сега... Може да го махам? Да, ама ти трябва чехлейки. А, ето за 1000. Да, мана ето, защото тук си. Дали? Дома. Трябва чехлейки. А, да, ето. Ой, стисни се смело, бе. Защото Нашко ще знае, че та прибие. Не ми кажа, че си купих 14 000 диаманта. Да, бе, я. Не съм купил тук. Да, бе, я, бе. Не съм купил, бе. Дивата, бе, да. Ей. Ей. Две пекарти. Да, бе, да го видиш. Кому не ми се пади? Кому се пани? Точно две пекарти, които съм ги включил. Да, бе, да. И знаеш ли сте? Е това. Да, бе, да. Да, бе, да. Е, само те три. Лъжиш като дърци.
Ето ти дърсче, бе. Ей, давай. Ти нямаш диамант. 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 Къде ходи? Как е бил? Даманти, даманти, даманти. Чули е даманти? Чули е дайманти? Да. Дайманти, дайманти. Такъв е живота. Такъв е живота. Така трябва да се оцелява. Виж колко му е драг. Стойност. А, чукай. Банката ме ще пробива. Точно падам, ти да не е на слабия на Clash в Royale. Ай, клас роял, е като ти Офа! На Clash в конца. данката пробива стан, хала му. Давай, това ние играе, бе. Кой ти спасиш Джил? Шарлам путка. А ти му да реквестнеш за нещо. Клан! Трежерите. О, не, нямам нищо в трежерито. Кода си да. Аз пишу да май. Той в чукаде няма го. Давай един бърбе. Заповядай. Един бърбея. Дали се бърбеем? Умия.